Здравейте, мили майки и татковци! Много ми е приятно отново да се срещнем в ефир. Аз съм доктор Найденова, специалист съм по хранене и диететика и работя в град Варна. И днес ще поговоря с вас за това как да направим приятното меню на нашите деца по-вкусно, така че да извлечете максимална полза за тяхното здраве с оглед на предстоящите по-студени месеци. Искам да ви припомня, че нашите срещи преминават в две части, в две сесии. В първата част ще поговорим по нашата тема, а във втората част ще имам възможност да отговоря на някои от предварително зададените от вас въпроси. Искам да ви напомня, че дори да не сте успели да зададете въпроси по тази тема или по някоя друга тема, която е свързана с детството, с родителството, бихте могли да го направите на нашия сайт, на сайта на Дечко.бг, ще получите отговор по дадената тема. Така също бихте могли да правите предложения за лекции по теми, които ви интересуват. Днес ще си поговорим за вкуса на лятото, за това как да направим храненето на нашите деца по-приятно, по-пълноценно и, разбира се, по-вкусно за тях самите. Нашата страна има 4 годишна сезона, това го знаете най-малките на деца, и във връзка с това има разнообразие от храни през всичките сезони. Летните и есенните месеци обаче са на практика най-благодатни, най-щедри, когато става въпрос за прясна и свежа храна. И в тази връзка е добре да извлечем максимална полза от това изобилие. Днес ще си поговорим точно за това, върху кои храни да акцентирате, когато предлагате хапване на вашите деца през горещите дни. Бих искала да започна с това, че детството е един много специфичен период от живота на всеки човек. Това е периода, в който децата много бурно растат и се развиват не само физически, те се развиват и психически. И за да може едно дете да достигне генетично предопределения му ръст, генетично предопределените му заложби, много е важно през целия период на детството то да се храни пълноценно. Ако едно дете не получава нужните му хранителни вещества, в някаква степен то ще изостане от генетично заложените му възможности, от генетично заложения му растеж и развитие. Така че напомням ви, че храненето на децата трябва да бъде пълноценно не само през лятото, но през всички сезони и през всички възрасти. Пълноценно хранене, може би се чурят някои от вас какво значи. Това значи едно хранене да бъде наистина и разнообразно. Тъй като мисля, че ще се съгласите, че няма храна, която да съдържа абсолютно всички важни и полезни вещества. И това е причина да разнообразяваме максимално менюто и на децата. Това от една страна. А от друга страна, еднообразието в храненето води до загуба им на апетит. Така че разнообразявайте храненето на децата. Така ще имате един по-добър апетит и вие като родители ще сте по-спокойни и по-доволни, че сте ги нахранили. Може би тук някой от вас си казват, ами моето злоядо дете, как ще го нахраня, като той е 3 или 4 неща. Искам да ви кажа, че темата за злоядите деца няма да бъде обегна днешната лекция. Бихте могли, евентуално, ако имате такова дете вкъщи, да слушате някои от следващите ни лекции, която ще е посветена точно на злоядите деца, как да се справим по-лесно с тяхното израстване и нахранване. И така, нека да поговорим за това от какви храни и напитки се нуждаят децата ни през горещите месеци, какви са техните специфични нужди в този сезон. Вярвам, че тези от вас, които имат по-голямо дете и са наблюдавали неговото развитие през различните години, са забелязали, че лятото е сезонът, в който децата растат най-интензивно, имат най-голям скок в растежа, в развитието. Това означава, че и нуждите им от градивни вещества за костите, за мускулите, за кръвта са по-големи, т.е. увеличават се през летните месеци. При повечето здрави деца, които не страдат от безапетити, тези повишени потребности обикновено рефлектират върху един засилен апетит. И така децата от само себе си по съвсем естествен начин засилват апетита си към конкретни храни. Много често това са млякото и млечните продукти, това са плодовете, месото,
зърнените храни. Така или иначе, бързо растящият детски организъм има нужда от веществата, които се съдържат в тези храни, а именно има нужда от белтък, от калций, от лесно-мислено желязо, от някои от витамините, за които ще стане малко по-подробно, ясно, малко по-късно. Ще се спра върху някои конкретни храни, от които децата имат определена нужда в този период летния, в който израстват много интензивно. Нека да поговорим малко за нуждата им от мляко и за ролята на млякото по отношение на растежа и развитието на децата през лятото. За малките деца млякото и млечните храни са много ценен източник на всички незаменими аминокиселини, т.е. това са храни, от които може да се синтезира собствения белтък на растящото тяло на едно детенце. Освен това, млякото е идеален източник на лесно усвоим биологично достъпен калций. Особено това важи за пълномасленото мляко, тъй като калция в млякото е свързан с мазнините, млечните мазнини. И по тази причина е груба грешка на малки деца, които бързо растат, да се дава обезмаслено мляко, тъй като до някъде то е лишено и от този лесно достъпен, лесно усвоим от детски организъм калци. Така че давайте на децата пълномаслени млечни продукти. Най-добрият избор за здрави деца, които нямат алергии към краве мляко, това са киселите млека по български държавен стандарт. И предпочитайте те да бъдат с масленост 3,2%, 3,6%, извинявайте. Тези млека са с кратък срок на годност, едва 20 дни, за разлика от другите млека, които има по магазините. И този кратък срок на годност всъщност е предимство за децата, които ги консумират, тъй като той гарантира, че в това мляко има достатъчно висока концентрация на полезните млечно-кисели бактерии, така наречените пробиотици. Тоест, децата, консумирайки тези млека с по-кратък срок на годност, допълнителна здравна полза би трябвало да имат от съдържащите се в тях полезни бактерии. Така че най-добре е здравите деца без алергия към краве мляко да си набавят калция, именно от млечните продукти. В зависимост от възрастта на детето, препоръчителните количества са различни. Но, примерно, от порядъка на 1-2 чаши мляко, кисело или прясно, и парче сирене или кашкавал, биха покрили някъде около половината, около 50% от нуждите от калци на детето. Останалите 50% лесно биха могли да се покрият от плодовете, зеленчуците и останалите храни, а ако детето се храни, разбира се, разнообразно, т.е. не яде само мляко и сладкиши, примерно, а яде всички други групи храни, които то трябва да приема, за да е здраво. От гледна точка на безопасността на храните през летните месеци, искам да обърна внимание и да кажа малко повече и за прясното мляко, което е любимо на една голяма част от децата, съвсем обяснимо. От гледна точка на риска за здравето, риска за възникване на хранително отравяне, бих ви посъветвала през летните месеци в тия горещини да предпочитате киселото мляко като една алтернатива по-безопасна за нашите деца. Прясното мляко е много вкусно наистина. Особено много го харесват децата с различните зърнени закуски от рода на корнфлейксите, но то, за съжаление, е лесно развалящ се продукт. И в тези горещи дни и месеци много лесно вкисва. Не е задължително неправилното съхранение да е вкъщи. То може да е започнало процеса на развала още при неговото транспортиране или при престоя му в магазина, ако не е било достатъчно ниска температурата в хладилните витрини. Така че риск от прясното мляко през летните месеци си има. Поради тази причина предпочитайте киселото мляко. Може би някои от вас си казват, ами да, но моето дете не обича кисело мляко. Имайте предвид, че почти няма дете, което да не харесва киселото мляко, ако то е поднесено под някаква по-различна форма от класическото кисело мляко с лъжица от кофичката. Бихте могли да пробвате различни други варианти. Примерно да предложите на детето айрян. Почти няма дете, което да не обича айрян. Или пък да му предложите таратор. Също много любима храна за нашите български деца. А ако детето ви предпочита по-сладкия вкус, няма нищо лошо в това да опитате да му приготвите така наречените плодово-млечни шейкове,
или популярни са по някои заведения, вече се предлагат така наречените смути. Смути или плодово-млечен шейк. Как може да приготвите такава напитка? То всъщност е напитка храна. Може да използвате както кисело, така и прясно мляко, в зависимост от предпочитанията на детето. Към една чаша кисело или прясно мляко добавете шепа добре озрели плодове, около 100-150 грама ягоди или малини, боровинки, пъпеш, праскова, банан даже, ако искате, или някакъв друг мек добре озрял плод. И пасирайте добре с пасатор. При нужда, ако наистина плода не е много вкусен, не е много сладък, или детето ви обича повече сладките вкусове, бихте могли да добавите към този така направен шейк лъжичка захар, евентуално щипка канела, евентуално за любителите на по-пикантния вкус може да добавите малко мента или пък натрошен лент. Изобщо вариантите за приготвяне на тази млечна напитка са доста. И най-хубавото е, че би могло самото дете да вземе участие в приготвянето на този плодов шейк. Да се научи само да си го приготвя, особено ако е малко по-голямо. Този шейк е много добра алтернатива на така наречените плодови млека, на готовите плодови млека. Подобен е на вкус, но разбира се, по отношение на състава той е с много повече предимства, тъй като за разлика от готовите плодови млека съдържа на практика само натурално мляко и плодове. Евентуално може да съдържа малко мед, което няма нищо лошо, ако детето няма алергия. И на практика няма всичките тези добавки, които има в плодовите млека. Няма отцветители, няма сгъстители, няма ароматизатори, подсладители и така нататък. И един много добър начин детето да изяде една порция млечни продукти, една порция плодове заедно в едно хранене. На практика вкусно и полезно. И разбира се, разнообразно и разхлаждащо, особено в тези летни месеци. За още по-голямо удоволствие може да си ги хапне тези плодови шейкове с една сламка, наистина като в заведение, да се почувства по-специално. Този сезон летния се характеризира с повече игри на открито. Поне се надяваме децата ни да прекарват повече време на открито. Заедно с игрите на открито и с високите температури, би трябвало да се сещаме, че децата се и потят много повече в този сезон. Потенето само по себе се е свързано с загуба на вода, но то е свързано и с загуба на някои водорастворими витамини с пътта, както и на някои минерали. За да се набавят загубите, е много важен питейният режим на децата през летния сезон. Не забравяйте, че освен да се хранят, те трябва и да пият. Съветвам ви от съвсем малка възраст да изграждате навик в децата си да пият повече течности. За предпочитане е това да бъде вода. И нека да се научат децата да наистина да им създадете този навик да пият вода на гладно преди хранене или между храненията, както и след ставане от сън. Сутрин след ставане от сън, след обед, ако децата спят след следобеден сън. Имайте предвид, че много често в горещините и децата, както и ние възрастните, имат един потиснат апетит. Не са особено гладни, не са особено лакоми. За сметка на това имат по-силно изразена жажда. Това е съвсем нормално. Не се притеснявайте, че детето няма особен апетит, а иска предимно да пие. Това е свързано наистина с по-големите горещини. Просто се стремете да предлагате подходящи напитки за отоляване на жаждата в горещината. Най-добрият вариант, това разбира се, е водата, като внимавайте тя да не бъде твърде студена, т.е. да не е вода, която е изкарана от хладилника и се пие на големи глътки. По-скоро може да е, разбира се, по-студена, но не чак ледена вода. Друг много добър вариант, това са и студени билкови чайове. Разбира се, прясно изцедените сокове са много добър вариант за отоляване на жаждата, особено ако разполагате с изобилие от пресни, добре озрели сезонни плодове, които така или иначе не може да се изядат в такива големи количества, бихте могли да правите фрешове на децата и да ги предлагате. Това е още една порция здраве за тях. Какво друго бихте могли да предложите като алтернатива при жажда? Разбира се, аериана е много добра напитка. Особено ако е по-студеничък.
предлагането на плодови сокове е много добър начин да разнообразите менюто на детето, ако то не обича всички плодове. Бихте могли под формата на плодов сок да вкарате плодове, които той иначе не би яло в цял вид. Така че под формата на плодови шейкове, под формата на плодови сокове, бихте могли да включвате и такива плодове, които не са особено любими на детето. Кои напитки не са подходящи през летните сезони за детската възраст? Бих казала, че никак не са малко тези напитки. На първо място газираните напитки никак не са добра алтернатива за децата в горищините, както и подсладените готови натурални сокове, тези, които са в бутилки, в кутии. Имайте предвид, че това на практика е плодова консерва. Тя е пастеризирана консерва в най-добрия случай. При условие, че има изобилие от пресни плодове, не би трябвало поне в сезона, в който наистина имаме какво да предложим прясно, да предлагаме на децата си консервирани плодови сокове. Също така никак не са подходящи готовите бутилирани студени чайове, въпреки че много родители ги обичат и така без проблеми ги предлагате на децата си. Поред причини газираните напитки и готовите студени чайове не са подходящи за деца. Едната от причините е, че те имат високо съдържание на захар или на фруктозен сироп, глюкозофруктозен сироп. Имайте предвид, че тези съставки в напитките обикновено убиват апетита допълнително, засилват жаждата и в резултат на това детето ще приеме още по-малко полезна и разнообразна храна. Тоест, апетита му за пълноценни храни съвсем се губи, ако детето прекалява с тези напитки. Голямото количество захар и наличието на въглероден окис, въглероден двуокис в газираните напитки пък, води до извличане на калци от детските кости. Да не забравяме, че периода на детството е период на много интензивен растеж на костите. И ако това се съчетае с прием на газирани напитки, обикновено се отразява върху костната плътност. То неблагоприятно се отразява. Допълнително газираните напитки крадат калци от детските кости. Тази причина наистина газираните напитки не са най-добрия вариант да утолиме жаждата на едно дете. Искам да се върна на загубите, които децата търпят по време на потенето през летните месеци. Споменах, че те губят, разбира се, вода, но те губят и доста водорастворими витамини с пота. Това означава, че тези от вас, които имат по-подвижни, по-палави деца, такива, които повечко се потят, трябва да имат предвид, че децата им имат и по-голяма нужда от водорастворими витамини. За да се набавят тези витамини най-добре от естествени източници, препоръчвам често-често да предлагате на децата си пресни плодове и зеленчуци. Нека тези плодове и зеленчуци да бъдат сезонни и по възможност нека да бъдат местни, такива, които са по-родно производство, ако разбира се имаме такава алтернатива. Най-добре е да предлагате 2-3 порции плодове на ден и съответно 2-3 порции зеленчуци. В сила е така нареченото правило на 5 порции плодове и зеленчуци на ден. За добро здраве 5 порции на ден. Като не трябва да се плашите, нали, да ви звучи това много голямо количество, под една порция си има предвид обем горе-долу, колкото е шепата на детето. Т.е. тук не става въпрос за някакви огромни количества плодове и зеленчуци, а става въпрос за едно количество съобразено с възрастта и с размера на самото детенце. Сигурно се питате защо толкова често в рамките на деня 5 порции плодове и зеленчуци има ли нужда? Защо трябва толкова начесто? Не може ли наведнъж или на два пъти да ги изяде детето и да ни се махнат от главата, да не мислим повече за тия плодове и зеленчуци? Причината е много проста и тя се крие в състава на плодовете и зеленчуците. Пресните плодове и зеленчуци са много богати на витамин С и на фолиева киселина. Но имайте предвид, че човешкият организъм така е устроен, че той не може да натрупа запаси от тези водорастворими витамини. Излишното количество, което изядеме в момента, в който го изядеме и то е над нуждите ни, то се губи с урината и с потта. На практика организма не го задържа. И след 3-4 часа ние вече имаме недостиг на тези витамини.
Това е причината, поради която е редно през 3-4 часа да се вкарват нови порции от тези витамини под формата на плод или на зеленчук. Затова и ви съветвам 4-5 пъти на ден, поне, може и повече, разбира се, ако детето ви обича, да му предлагате малки порции от естествени витамини под формата на плод или зеленчук. Пак казвам, не е необходимо да бъде някакво огромно количество. Примерно един морков към сутрешния сандвич или пък един домат към филийката за закуска, филийка примерно с масло и сирене, един домат. Това е една класическа българска закуска. Би било едно достатъчно количество, за да го броиме това за една порция. Или пък една праскова, горе-долу с обема на шепата на детето между закуската и обяда. Това е отново едно добро количество плод, който да осигури нужните витамини. Ускорения растеж на децата в летния сезон изисква да се покрият нуждите им и от някои градивни вещества. До тук говорихме за калция, говорихме за някои витамини. Бих искала да ви подчертая, че нуждите от белтъчини през летния сезон на децата също са доста големи. Също така от калций, от желязо и от витамините на растежа. Витамин А най-вече. Това е витамина, който подпомага растежа на децата. Белтъците са важни не само за растежа на децата, тъй като те влизат в състава и на мускулите, и на костите. Те са много важни за добрия имунитет на нашите деца. От кои храни може да осигурите лесно усвоими белтъци? Разбира се, крехките меса. Пилешко, телешко, всякакви крехки меса без много мазнини са подходящи. Отново, нека, няма нужда да са в някакви големи количества. Рибата е много добър източник на белтъчини. Също така млечните продукти, за които говорихме, яйцата. Един-два пъти в седмицата бихте могли като източник на белтъчини да предлагате и бобовите култури, боба, лещата, гръха. И разбира се, нека да не забравяме като един добър източник на белтъчини и толкова любимите на много деца ядки. Особено сега, когато наближава сезона на така наречените млечни бадеми, млечни орехи, тези, които са толкова вкусни, и децата много ги обичат, бихте могли да ги използвате по-често в менюто на децата си. Те също са много добър източник на белтъчини. Много често родителите се оплакват, че в горещите месеци децата общо взето не искат много-много да ядат месо или риба. Предпочитат да си хапват плодове, нещо сладко, някакъв десерт, евентуално салата. Имайте предвид, че въпреки, че децата може да имат такива предпочитания, не е добра идея да ги храните само с плодове, зеленчуци или пък салати или въглехидратни храни, като хляб или пък сладкиши, тъй като те имат нужда от белтъчини. Така че включвайте в менюто, макар и малки порции, от тези храни, които преди малко изброихме, които са източник на добре усвоими белтъчини. Важният витамин за растежа, така наречения растежен витамин, това е витамин А, се съдържа в най-големи количества в кравето масло и съответно в пълномаслените млечни продукти. Така че не забравяйте да включвате и тези храни в менюто на децата си. Нека да има на филийката за закуска намазано краве масло, то също има отношение към растежа на детето. Искам няколко думи да кажа за рибата. Все пак аз съм от Варна, живея във Варна и тя е традиционна така храна на варненската трапеза. Съветвам ви да включвате през летните месеци, ако имате възможност и детето обича по-често риба, като един пълноценен източник на белтъчини. Особено подходяща е, лесно се усвояват аминокиселините от рибата, има страшно добър витаминен състав рибата. И освен това, мазнините, които съдържа, са много полезни за умствените функции и за имунната система на децата. Тъй като лятното меню трябва да е по-леко, бих ви посъветвала да предлагате на децата риба, която е приготвена на скара или е печена, а не пържена, тъй като пържената риба наистина е по-трудно смилаема и затормозва допълнително храносмилането през летните месеци. Една риба на скара заедно с порция зеленчукова салата и малко печени картофи или пък една варена царевица към рибката и към салатата.
хем ще нахрани вкусно детето ви, хем ще бъде изключително пълноценен обяд или вечеря за него. Така че опитвайте се по-често да включвате рибата през летните месеци. Бих искала да поговорим сега малко за това какво е по-специфично друго в лятното меню. И разбира се, не мога да не отдам нужното внимание на плодовете и зеленчуците, да им посветя малко повече време. Съветвам ви през летните месеци да се възползвате максимално от разнообразието на плодове и зеленчуци. Кое ги прави толкова полезни за малките деца, за малчуганите? Известно е, че тези храни са източник на много полезни вещества. Всички те са необходими за правилното развитие, за оптималния растеж на децата. Всички плодове са богати на плодова захар, така наречената фруктоза. А тя е един чудесен източник на енергия за едно движещо се, активно, палаво дете. Така че няма нищо лошо в това, че има фруктоза в плодовете. Напротив, това е много голямо предимство. Тя дава енергия на децата. Зеленчуците също имат фруктоза, но тя е в около два пъти по-малко количество, затова и вкуса им не е толкова сладък. Това е основната разлика между плодовете и зеленчуците. Плодовете и зеленчуците доставят в най-големи количества важни витамини и много важни антиоксиданти. Разбира се, за витамин С всички сте чували, за фолиевата киселина сте чували, може би и за биофлавоноидите са чували някои от вас. Това са едни от най-мощните антиоксиданти, които се съдържат в почти всички плодове и зеленчуци. Всички те допринасят до голяма степен за повишаване на имунната защита на организма, особено по време на инфекции. Най-богати на витамин С, това са плодовете, които са пресни и са добре озрели. Желателно е, разбира се, да бъдат сезонни, защото тогава ще са пресни и ще има най-висока концентрация на витамин С. Предпочитайте плодовете, които предлагате на децата, да са местно производство и да са наистина сезонни. Предпочитайте ги пред екзотичните плодове, защото екзотичните плодове често пъти са откъснати полузрели, даже бих казала по-скоро зелени, отколкото озрели. А когато един плод не е достатъчно озрял, в него не са се синтезирали максималното количество витамини, които той иначе би съдържал, ако е добре озрял на слънце. Освен това, тези екзотични чужди плодове често пъти се транспортират много дълго, докато стигнат до нашите магазини. И по време на транспорта те търпят загуба допълнителна на витамини. Част от тия витамини се губят при престоя, при съхранението и при транспорта. Така че най-много от мощните антиоксиданти бихте могли да предложите на детето си, ако му давате да хапва пресни, местни, сезонни плодове. Имайте предвид, че най-много от биофлавоноидите, тези антиоксиданти, за които толкова много се говори напоследък, има в плодовете и зеленчуците, които са наситено оцветени. Особено много антиоксиданти има в пурпурно оцветените плодове и зеленчуци, в лилавата гама, в пурпурната гама. Това са почти всички горски плодове. Ягоди, малини, капини, боровинките са много богати, сините сливи, джанките, които ги има в почти всеки български двор по селата. Джанките много често се подценяват, но те са пълни с антиоксиданти, с витамин С. Каси са също, нара. Бих казала, че много често се подценяват и черниците, а това е един плод, който е много богат на антиоксиданти. Добре би било, ако научите детето ви да ги хапва. Също много полезни плодове. Ще ви припомня само, че витамин С подобрява не само имунитета, е свързан не само с растежа на децата, но той подобрява и усвояването на желязото от храната и има значение, разбира се, за предпазването на децата от анемия. Особено в периоди, в които те израстват много бързо, много мощно. Голяма част от зеленчуците в лятното меню са много богати на бета-каротен. Бета-каротена е провитамин А, т.е. от него в нашия организъм се синтезира истинския витамин А, за който преди малко поговорихме, че това е витамина на растежа. Той е важен не само за растежа и развитието на децата. Този витамин е много важен също така за добрия имунитет и за доброто зрение. Изобилства бета-каротена в пиперките, в спанака, в зелената салата, в тиквите, есенните тикви, в прасковите,
всички плодове, които са в тази интензивна оранжево-жълта гама. Моркови, каси, портокалите също, въпреки че не има сезона, имайте предвид, че през зимата бихте могли оттам да го набавите. За да се усвои обаче, би трябвало към храната да има добавена малко мазнина. Т.е. ако правите на детето салата, примерно с пиперки или с моркови, добавете или олио, или зехтин, или малко краве масло, така то ще усвои добре провитамина. Плодовете, дори и не толкова киселите, примерно сладките плодове, съдържат макар и малки количества слаби плодови киселини. Например, ябълчна киселина, лимонена киселина. Тези киселини придават много приятен вкус на плода, но те, освен това, имат и друга функция. Те стимулират стомашния сок, стимулират отделянето на стомашен сок и по този начин стимулират апетита. И това е причината, може би някои от вас са наблюдавали този феномен, че като хапнат ябълка на гладно, после зверски огладняват. Да, така е. Това разяждащо свойство на плодовете и на плодовите сокове, на плодовите фрешове, бихте могли да използвате при деца, които нямат особен апетит, че са по-злояди. Давайте им плод на гладно, би трябвало след това да имат малко по-добър апетит и да хапнат и нещо друго. Плодовете и зеленчуците са богати и на фибри, не само на витамини, не само на плодова киселина и на фруктоза, но те имат и фибри, така наречените баластни вещества, като пектина, като целулозата. Фибрите нямат енергийна стойност, те не внасят калории в детския организъм, но имат една много важна друга функция. Те улавят като в мрежа вредните вещества от червата, поглъщат ги и след това ги извеждат. Освен това, по един естествен и мек начин стимулират чревната функция, стимулират изхождането при децата, правят изпражненията по-меки. Всичко това ги прави незаменими в храненето на деца, които са склонни към запек. Бих казала, че всички плодове и зеленчуци би трябвало да се включват в семейната трапеза, на семейното хранене. Стремете се максимално разнообразни плодове и зеленчуци да включвате в менюто на вашите деца, колкото може по-цветни, колкото може повече различни цветове. Колкото по-пъстра е храната, която предлагате на децата си, толкова повече здраве им предлагате. Искам няколко думи да кажа и за разхлаждащите десерти през лятото, през горещите месеци. Сигурно няма, почти няма деца, които да не искат за десерт сладолед. И бих казала, че няма нищо лошо в това детето ви да си хапва сладолед. Особено ако става въпрос за дете, което е физически активно, палаво, щуро и дете, което, разбира се, се храни разнообразно, а не само, примерно, с сладкиши и сладолед. И изключва всички други полезни храни от менюто си. Ако детето ви наистина е активно, ако той играе навън, ако той има апетит и си хапва всичко останало, няма никакъв проблем, давайте му сладолед. Просто се стремете сладоледа, който купувате, да е от сигурен източник. Да не е от машина, за която, примерно, няма при нея течаща вода и не се знае откъде се пълни тази фунийка. И ако имате възможност, стремете се сладоледите, които купувате, да бъдат с по-малко добавки в състава. Това може да се ориентирате от информацията на етикетите. В обобщение искам да ви кажа, че лятното меню на децата трябва да бъде разнообразно, трябва да бъде вкусно, да включва както плодове и зеленчуци, така и мляко, риба, месо и, разбира се, любимия на всички дечица десерт – сладоледа. Разнообразието е много важно, за да поддържаме апетита на децата през летните месеци. Сега ще преминем към втората част на нашата среща, към сесията с въпроси. Има постъпили няколко въпроса предварително, на които аз ще се опитам да отговоря. Тези от вас, които не получат отговор в ефир, ще получат отговор на имейла, от който са изпратили въпрос. Така че всички ще бъдат удовлетворени с отговора си. Първият въпрос е от Майя. Майя ни е писала следното.
Прочетах, че малките деца трябва да изяждат по 400-500 грама плодове дневно, за да се набавят нужните витамини. Моята дъщеря е на 3 годинки и ми изглежда абсолютно нереално да изде такова голямо количество, освен ако не го направя на сок, за да го изпие. Тогава може. Тя хапва най-много по 1-2 пъти на ден, малка порция плодове, около 150 грама, 200 грама общо. Много ли е малко това и какво мога да направя? Здравейте, Майя! Много хубав въпрос сте задали. Вярвам, че доста други родители, които сега ни слушат и ни гледат, също са пред такава дилема, дали детето им хапва достатъчно плодове. Ви казала, че нямате повод за безпокойство с това, което сте ми написала, защото ако детенцето ви изяжда две порции плодове на ден, това е напълно достатъчно. За 3 годишно дете порция от 100 грама на прием е съвсем добро количество. Имайте предвид, че ако порциите плодове и зеленчуци са много големи, а стомаха на детето е още много малък, то няма да има физическа възможност да сложи в стомахчето си някаква друга храна. А допреди малко ние говорихме колко е важно то да се храни разнообразно и да не включва само плодове и зеленчуци в менюто си. Важно е да има къде да сложи в стомахчето и млякото, или сиренето, и месцето, и готвеното ястие, което трябва да му предложите. Така че това количество, 100 грама плод, 1-2 пъти на ден, не е никак. Бих казала, че едно добро количество за 3 годишно дете. По отношение на соковете, вие пишете, че ако направите сок, детето ще го изпие от половин килограм плодове. Да, действително, децата са склонни да пият доста по-големи количества плодови сокове, отколкото биха изяли иначе, ако е цял плода. И това си има своето обяснение. Пиенето през сламка, примерно, много забавно, лесно и не изисква дъвкане, примерно, както би трябвало да... Една твърда ябълка трудно биха могли да я сдъвкат, ако тежи толкова много, но на сок много лесно и бързо биха изпили. Така че няма нищо нелогично в това, че на сок би ги изпила дъщеря ви тези количества, пък е по-вкусно на сок наистина. Няма никакъв проблем, ако давате примерно една порция цял плод и една чаша сок на ден. Това отново са ви две порции плодове. За разнообразие бихте могли да ги включвате и соковете така по-често в менюто на дъщеря ви. Бих ви посъветвала да се стремите да включвате и 2-3 порции зеленчуци към основните хранения. Примерно към закуската сутринта, към обяда и вечерята някаква малка порция салата от зеленчуци. Така ще имате едно наистина пълноценно меню и детето ви няма да има проблеми с набавянето на нужните витамини. Желая ви здраве и на вас, и на вашата 3-годишна дъщеричка. Следващия въпрос е от майка от Варна, Виктория от Варна. Има следния проблем. Дъщеря ми на 6 годинки не обича плодове. Поредното детенце, което не е особен голям фен на плодовете, яде ги много избирателно. Яде само няколко вида. Ябълка, банан, диня, евентуално праскови. Какво ли не опитваме, но не харесва други плодове. Иначе се храни добре, хапва и мляко, и месо, и с голямо желание яде салати и зеленчуци. При това положение смятате ли, че трябва да й даваме витамини? И ако да, през цялата година или през зимата? Виктория, благодаря ви за въпроса. Действително, има деца, които не обичат сладки храни. Аз се срещам доста често в практиката си точно с такива деца. Масово хората си мислят, че всички деца обичат сладки храни, но не е така. Има деца, които не обичат сладки храни, в частност не обичат и сладки плодове. Тези деца налитат много повече на зеленчуци и на зеленчукови салати. И предпочитат, примерно, солени храни, примерно сирене, маслини, кашкавал. Ако детето ви, както е във вашия случай, обича зеленчуци, обича зеленчукови салати и хапва по 2-3 порции пресни зеленчуци всеки ден, хапва и от всички други групи храни, които са важни за децата, а ако от време на време хапва ябълка или банан или праскова или дина, това, което казвате вие, че дъщеря ви яде, особено ако тези плодове са сезонни, т.е. те са пресни, аз не смятам, че трябва да давате допълнително витамини при това положение.
Имайте предвид, че основната разлика между плодовете и зеленчуците не е в съдържанието на витамини. Основната разлика е в съдържанието на плодова захар. Това преди малко го подчертахме, сега отново ви акцентирам. Тоест, вие ако давате по-често зеленчуци, ако детето ви хапва често зеленчуци, би трябвало отново да набавите нужните плодове, нужните витамини. Плодовете и зеленчуците до голяма степен са взаимозаменими. Така че спокойно предлагайте на детето зеленчуци, но все пак опитвайте от време на време да предлагате и по някой нов плод на дъщеря си, тъй като е факт, че децата преминават през различни фази по време на растежа и развитието си и съответно в тези фази те имат и различни вкусови предпочитания. Може някоя храна детето категорично да е ненавиждало и да е отказало и след 1-2 години то наистина да я заобича и да му стане любим. Така че пробвайте. Друго, което бихте могли да направите, ако наистина се притеснявате, че тя не яде голямото разнообразие от плодове, е да предлагате на детето фрешове, които включват и други плодове. Можете, разбира се, за така като един компромисен вариант, да ги смесвате тези фрешове. Примерно да смесвате два плода, един от които то обича. Примерно, щом да е ябълка, бихте могли да добавите към ябълката слива или пък круша, т.е. да е смесен сок. Или пък да направите сок от морков с круша, щом тя обича зеленчуци, най-вероятно моркова ще е любим. Опитвайте и не се отказвайте да предлагате от време на време и нещо ново. А до тогава просто предлагайте наистина по-често от любимите на дъщеря ви зеленчуци. Третия ни въпрос е от Силвена. Силвена пита: можем ли да прекалим с количеството плодове и зеленчуци или колкото повече, толкова повече, когато става въпрос за тези храни, когато храним дете? Страхотен въпрос, Силвена, много ви благодаря. Като в книжката за Мечо Пух, колкото повече, толкова повече, тук не важи това правило. Определено можем да се навлечем неприятности, ако предлагаме на децата толкова големи порции плодове и зеленчуци, колкото понякога на нас не се иска, защото това са сурови плодове, сурови зеленчуци. Повече количество в случая не значи повече полза за здравето на детето, защото плодовете и зеленчуците са много богати на фибри. Целулозата, пектина, които се внасят с тези храни, ако са в по-големи количества, може да бъдат сериозен проблем в детска възраст, тъй като те пречат на усвояването на редица полезни съставки на храната. На някои масно-разтворими витамини, например масно-разтворимия витамин А, витамина на растежа, може да се затрудни неговото усвояване, ако има твърде много целулоза от плодовете и зеленчуците. Също така се затруднява освояването на калция, на желязото и на някои други съставки. А всички тези вещества са много важни за правилния растеж, за правилното развитие, за добрата имунна защита на децата. И блокирането на освояването им би нарушило тяхното здраве. Фибрите и плодовата захар в големи количества, т.е. ако се прекали с количеството на плодовете, могат да провокират и стомашно-чревно разстройство при по-малките деца. Колики, газове, изобщо чревен дискомфорт. И това да наложи пък след това, когато детето е прекалило с тези плодове или зеленчуци, да го минем на диета, в която те да са напълно изключени, докато се възстанови храносмилателната система. А имайте предвид, че храносмилателната система на децата не е много зряла. Поне до към 3-4 годишна възраст те са с една недобре озряла, несъвършена храносмилателна система. И тя трудно се справя с тези големи количества фибри, с тези големи количества плодова захар. И както вече стана така на въпрос, обема на детското стомахче е доста ограничен. Така че не е правилно да го храним само с плодове и зеленчуци. То няма да има място къде да сложи всички останали важни и полезни храни. Така че не би било добре да прекаляваме с количеството на тези храни. Определено колкото повече, тук не е толкова повече. Надявам се, че съм отговорила на въпроса ви. Трябва да има баланс в храненето на децата. И искам да приключа с нашата днешна среща, като отново ви подчертая, че златното правило, когато става въпрос за хранене на деца,
е разнообразие, баланс и удоволствие от храната. Благодаря ви за срещата. Надявам се, че сте извлекли полза и сте научили интересни неща за това как да нахраните доволно децата си. До нови срещи!